the fuck? Мърлок паладин. Това става забавно. Сега ако го атакувам в лицето, ще ме бият 4 демидж общо, защото на неговия ход ще му удари с скаута и ще остане с 2-1. Ако призова Дюрале Парном, просто ще ми ги изчисти. Ще ми призове такъв инфорсър. Ей, ще трейдна, защото срещу Мърлок не се играе много. Ако ръшваш срещу Мърлок не е много готино. И играем срещу Rush Paladin дек. Това се е бас, мен. Ще му го върне и ще коства да повече мана. На 5. И ако в случай имахме конь, ще да е добре, но... Следващия ход най-вероятно ще изгледа Савана Хаймейн. Не мисля толкова ще прави. Abomination. Добре, за какво ти е Abomination, който бие 2 демидж на всичко, при положение, че билдваш ръждек? От сорта на това, което ми извади, бяха 2 Wolf Rider и мърлоци. Плюс това пасивката ти има 1 HP. Не е най... Не искам. Няма много голям избор. Сърцето ме заболя, като направих, защото кил команда си е 5 демидж. Може му е в лицето, ама какво се прави. Иначе просто ще ми бутне Савана Хаймейна for free. Окей, нека ми вадим мърлоци, защото Слъдж Белчера ми ги изяде направо. Няма нищо мога да направят. Да, много интересен паладин дек. В принцип, моят дек е конструиран срещу как иначе, бавно развиващи се декове. Но все пак мисля, че няма ни е толкова трудна тази игра. Може да спечелим,
Ама може. Не е задължително. Не знам какво рънва. Дали ще го удари? Ама грам не ми си искаше си жертвам Undertaker-а. Но няма го жертвам. 5 демидж, 5 демидж се пъспа. Се надяваме, че няма още блесинги и така нататък. О, тусио. Какво по-прекрасно от това? Поне си пое така 6 демидж. Не е толкова зле. Тук Consecration щеше много мен въцака. Добре. Да, и точно когато трябва да се падне Kill Command и нещо готино, трябва да се падне Web Spinner, що не? Значи то не е чак толкова зле, защото ми бъвка. Трябва да трейдна, защото ми извади още един Blessing of Night съм out. Найс ли беше? Май да. В принцип, не се кефа много на Паладин. Какво ще ми извади? Да, Consecration точно. Кога ще ми е ляхо, ще виждаме по-готино. Не, стия. Трябва да ти правят базици сме. Паднахме ни ранг надолу, това не е проблем. Това дек ме кефшот, въпреки това, че играх срещу Ръж. Пак, имахме още един ход, щяхме го поладим. Ми се наложи да използва, едва ли не да похабя Kill Command. То Kill Command ще ни печели играта. Така не мога винаги да се печели. Как с това малко или много ще изисква и доза късмет. Добре. Добре, не те махнах. Когато рънвате Mad Scientist, винаги връщайте в траповете и другите секрети, за да може когато умре да ви извади секрет. И така хем не плащате, хем той не е useless. Гледай, звук ще дойде добре, ако ми извади Mana Worm. Обаче лошото е, че ако играе Leopard Dawn, те ще ми го убие. Добре, какво изпад се някакви? Играе Leopard Dawn, за да си похаби хода. Да не играе. Да не играе как да си бъфне Undertaker-а. Тук е принуден да ми го бутне. И че му бутна Undertaker следващия ход, защото им глев звук. И в момента се чуи какво направи. Аз всички случаи ще му бутна Undertaker-а.
Просто трябваше да го шатдаунеме. И аз така си помислих. Той принуди да бутне лепърнала, защото не знае какво ще му изляза това. Сега просто игра на Глейзука и му убива Мърли Гейма. Принуден да го гледа как си отива. Следващия ход ще коинт на Йети. Сега също е готино, обаче с Йетито мога да... Ако е достатъчно глупав, може да ме шипне, да ме полемофне. Да ме направи на овца. Доколкото Шредър е по-лесно за убиване. Това печага много мисли. Summoning Portal. Това Summoning Portal. Добре, това не е готино. Това изобщо не е готино. Не знам какво ми е подготвил сега. От една сега за какво ти е Undertaker, като имаш два Summoning Portal-а? Просто блъскаш мекове и това е. Това ли всичко му има Death Rattle? Такова положение трябва и той да рънва Йети, тук го извади. И то за 2 мана. Как си знам. Добре, тук трейдваме един портал. Фристрап задължително. И... Haunted Creeper. За моя следващия ход трейда Creeper-а. И му убия Шредъра с това. Глейзуката. Сега се надяваме да удари с Йети. В всички случаи, ми оцеле Йетито мое и да отбия тия бутна. Проблема на този Hunter Deck е, че ако се прецака регейма, няма смисъл. Просто делитваш. Тук две игри, които направиха регейма ужасен. Леко казвам. Да ти извадят два Summoning Portal-а. Миналата игра Murloc Deck. Просто ужасно. Дали ще? Не. Тук иска да трейдне Йетито. Окей. Така. Първим какво ще ми се падне. Това точно не ми трябваше. Добре. Ще го фейсна. Колкото и грешно да звучи. Той се позачуди малко, защото съм го ударил в лицето си. Така, той има някакъв план. На следващия ход просто Савана Хаймейн, това е.
Те ще ме ръшват. Яп. Ако съм задължен, едва ли не го. И... да. Се надяваме да няма фарвор. Не, тая паднаха ми. Ако не ме беше фризнал... Но да. Сега ще почне се лигави, да. Ясни си. Няма време да консидне. О, well. Ще ми потърне спокойно. Има време. Валира ми. Тук ми ще... Значи трябва да правя една победа. Добре, стаквам срещу Валира. Не ми се иска да го... Давам. Аз ще го върна. И сега ми трябва само един Undertaker. Pleasure is mine. К. Тук сме на хорд територии. Много ми интересно как като цъкна знамето и подлите туркват. Не, няма му даш, нали? Боже. И ето го Mad Scientist. The Top Decks. Какво трябваше да е това? Ми окей, пич, аз си билдвам борда пък. То се видял, че Undertaker няма получим. Така ще играя Глейв звук. То се тая. Дали ще изкараш 2 милиона срещу Валир или не? Уоу! Това беше излишно, защото така ли си оттрейдна в него. И тук ще трейдна Web Spinner, за да видим какво ще ми се падне. Не, днеска Web Spinnerите са просто уникални. Как ще беше чак толкова зле?
Freeze Trap е единствения секрет, който рънвам тук. Аз като цяло трябваше да покажа некъде. Това беше грозно. Не умирай. Добре. Може да го фейсна. Той че ще се ръшва, да. Не, Валера няма какво толкова да извади. Правя, че тази Валера не е толкова зле. Цел има признаци на живот в нея. Но обаче тия Sinister Strike просто ме изумяват. Да ще ме фейсне. Боже. Shredder Face пасив. И сега той ще тръгне да трейдва с Шредъра. Ще му се каже ми не. Връща се обратно в ръката. Верно ли? Не беше чак толкова зле. Пак мога го изкара, обаче дилейвам. Днеска от дропове грано ми се получава. Така че не беше кой знае колко ужасен дроп. Интересно ми е дали рънвам Малигус. И трябвало. Обаче ще използва много от спеловете. О, какво отчаяние. Да използваш Eviscerate само за 2 демидж за 7 мана. Просто priceless. И GG. Може и по-бързо да бутнем тази Валера, обаче нямах кил команд. Най-нагло ме сапна. Well played. Да, сега ви покажа дека. Помня само. Направим фулскрин, благодаря. Та дека ми включва... Сега ще го коментирам. Включва 2 лепър гнома, 2 андертейкъра, 2 уебспинъра, 2 глейвзуки, 2 фризинг трапа, 2 хаунтед крипъра, 1 бухъл, лут хордър,
Mad Scientist. Този уникален бол, който е страшно ОП. Два Animal Companion на Kill Command. Тези двете са нещо като core карти. Unleash the Hunt. Yeti, само че Mechanical заради Death Rattle и за Undertaker-а. Имаме два Shredder-а. Load Hep, защото е OP. Sludge Belcher и две Savannah Highmates. Да. Обяснение за всяка една от картите. Имаме два Leper Gnome заради уникалния early game. Да, слабост има, че Druid, Mage и... Да бе, много от класите ги контрират с пасивките си. Скоро то не са пасивки, а са Hero Power и моя грешка. Да, въпреки това, примерно Друида, макар че бие едно демидж и се шилдва, той поема 3 заради Death Rattle, което не е чак толкова зле, а и да... Освен това, като извадиш Undertaker, следващия ход имаш голяма свобода, защото имам страшно много low-cost Death Rattle миньони, които да го подсилят и главно Leper Gnome играе така роля, защото ако получа Undertaker и Leper Gnome в Starting Hand и имам Coint, директно мога да извада Undertaker и да Coint на Leper Gnome. При което получавам общо 4 демидж на полето, плюс 2 от Death Rattle, което за един ход си е окей. И ако примерно играеш срещу Priest или нещо подобно, караш му 4 демидж и следващия ход си продължава да си гроваш Undertaker-а. Същата работа и Web Spinner-а, също това той е Beast. Death Rattle му е уникален, защото може да се падне King Crush и още много други готини миньони. Примерно онзи носорога, който е 2-5 и дава чардж. Тази принципно не знам дали още се ръмва, но готино, защото все пак да ти чакша миньоните, обаче това, че е 5 мана е доста грозно, ако мога да кажа така. Защото все пак ти получаваш, за 5 мана получаваш 2-5 носорог, който няма нито таунт, нито нищо. Просто дава чардж на другите. Ти трябва да имаш едва ли не 10 мана, за да го комбинираш с нещо. Примерно, трябва ти 8 мана, за да го комбинираш с Animal Companion. Това е инсейн. И то дори не е пълен шанс, защото като се падне прасето, което е 4-2 има чардж, то какъв е смисъл от този насрок тогава? Да, ако се падне, примерно, Леока, който дава плюс 1 демидж на всички, става този носорогът си става малко с по-голямо валю, заради това, защото все пак има чардж и има 3 атака. Но не знам, затова не го ръмвам. Глейзука са ми weapon, най-важното. За ръждек weapoните са прекрасни. Това ти е като чардж, който стои 2 хода и се маха. Също така дава и едно атака. Рандом миньон. Ако това ти се падне да е на Undertaker. Окей. Също така мога да комбинираш с Animal Companion, с Yeti-то и едва ли не да извадиш на 5-ти ход. След като вече си извадил Yeti-то, на 5-ти ход да го направиш 5-5. Което е готино. Също така с Глейвзука се бутат досадните миньони от сорта на Lordshire Cleric. На Приста, също Mana Worm, защото ако вече имаш миньон, ти му даваш плюс 1 атака и просто като го удариш с това и умира. Те са по 3 HP. Blazing Trap, ами това е една от ключовите карти в статистите, защото ние сме ориентирани към това да го бием главно в лицето. И ако ни извади някой по-силничък миньон от сорта на Yeti или каквото и да било други таунтърски миньон да ни извади, пак
Той се някой ще такова 100 таунт. Да. Най-малкото, което ще пробва да удари в лицето и ти му го връщаш в ръката и го правиш с 2 мана повече, което е ОП. Едва ли не го дилейваш. Защото, примерно, ако коинт на Йети на трети ход и ти вече имаш фризинг трап, Йети ще му стане на 6 мана, което това означава, че няма мога го извадя в следващите 2 хода. Страхотно. Защото ти за 2 хода мога да набиеш 15 демидж нагоре. В най-добрите случаи, ако извадиш Kill Command и Animal Companion. След това Haunted Creeper, ами работи добре с Kill Command, защото е Beast. Работи добре с Undertaker, защото Death е low cost. Също така е доста досадно за убиване и ти дава малко board control. Защото ако трябва един мейдж да ти го убива с Hero Power си, ще му отнеме много ходове. От сорта на 4, за да ти го елиминира буквално, заедно с спайдърчетата. След това този бухъл, той си играе много важна роля, защото може да се саймъсва главно, използвам главно за да саймъсва таунтове. Защото един таунт може да много мощно да прецака цялото комбо на АТСТ, както беше примерно на Abomination. Ако имах бухал там, нямаше да си уейст на кил команда. Какво стана с музиката? Трябва да сменим. Окей, следващ плейлист. Силно. Вижте така, добре. Тъп. След това, нещо нетипично. Loot Holder го това е карта заместител. Трябваше да включа два от тези новите... Само чакай как скаха. Опа. Да. Трябваше да включа Clockwork гномовете, но по принцип в това те се включват заради Undertaker. Но аз предпочетах да взема Loot Hoarder, защото да, той същото е 2-1 и също умира лесно. Плюс това е с едно мана отгоре, но пък той ти дрълва карта. Това е много важно, защото аз в този дек почти нямам никакъв дрол. Единственото нещо, което мога да получа е Secret от Mad Scientist и Random Beast от Web Spinner. Да, също получавам и други готини неща, примерно от Shredder мога да получам. Какво да получам? Готино. Doomsayer, примерно. И да клирна всичко. Но този дек няма толкова много дроу, затова мислях да включа Loot Hoarder, но не мисля, че е голяма разликата между него и Clockwork Gnome. След това е Mad Scientist. Ами, Mad Scientist е чудесен просто. Не знам как да го опиша, защото когато умре той ти дава ти Freeze Trap, което е единствения секрет в дека ми. И така хем спестяваш двете мана, които мога да ги вложиш примерно в Hero Power или така нататък. Но пак това ти се води като дроу. Дори по-добро от дроу, защото ти го играе директно на полето. След това Eagle Ball, просто кор карта, няма как без нея. Това си ти 6 демидж от само за 3 мана. Insane. Плюс това, ако ги комбинираш, ако се случи така, че мога да комбинираш с Mad Scientist, получаваш едно от durability нагоре, което ти дига демиджа, който мога да вкараш лицето с още 3, което е insane просто за този дек. След това Animal Companion, заедно с Kill командата, това са другите два кора, това сте, просто няма как без тези карти. Тук мога да получиш 3 други. 4-4 Миша Стаунт,
прасе 4-2 чарч и Лаук, който е 2-4 и дава плюс 1 атака на всички други миньони, които имаш. И в най-добрия случай, според мен, в смисъл да, зависи от ситуацията, но за мен най-доброто е мишата. Защото на 3 мана ти получаваш 4-4 таунт, което е инсейн просто. Няма как да го направиш който и друг дек. Няма толкова добри таунт миньони. Да, има този Сенджина, който е 4 мана и 3-5, но пак не е... Плюс това е за плюс 1 мана. И не е толкова ОП, защото може да ти го... всеки приз може да ти го бутне с Shadow Word Pain. И плюс това не е чак толкова трудно за бутане, доколкото 4 миньони... 4 минути. Миньоните с 4 атака са страхотни под формата на това, че просто като видиш миньон с 4 атака, който може почти всичко да ти бутне и ти много трудно можеш да го убиеш, просто прайслес. А и един от каунтрите на този дек е приз дека. Като цяло приз е добра контра на хънтера. Защото си хила миньоните, създава огромен борд контрол, с който просто не можеш да се справиш. И затова тези 4 атака миньони са толкова трудни за него да се убият, особено ако имат високо HP. Kill Command. Някакво го коментирам, просто страхотно се комбинира с останалите бийствове. Тази карта е дори заместител на Clockwork Gnome. Защо? Защото при евентуален силен борд контрол на енамито ми, както играхме срещу Мърок Паладина, една така карта може да му съсипе всичките мърлоци и останалите карти, които му придават страхотен борд контрол, който просто аз не мога да се справя. Плюс това, ако той има примерно 5-6 миньона, просто мога да използвам да го удара в лицето, защото все пак има чарчи. Това е страшно много демидж. Той трябва да дилне с тях някакси. След това имаме Mechanical Yeti, ами все пак на този дек му трябва малко лейт гейм. А и едно Yeti никога не е излишно. Особено ако е с Death Rattle, който да се връзва с Undertaker-а. Pilot Shredder, ами това е малкото борд контрол, който имам, заедно с Sludge Belcher и Savannah Highman, да не забравяме. Защото има отново 4 демидж, което е страхотно. Най-обичам миньони с 4 демидж. Също така може да използваш за фейс. 4 демидж никога не е зле. Също така може да ти извади много готина карта от сорта на Doomsayer, който да клирне целия борд. За един ръш хънтър това е страхотно. Bloodhead, ами карта, която... Просто това е единството Legendary в този дек. Това е карта, която се рънва почти във всички декове, заради това, че дилейваш магиите на противника си за цял един ход. И вие видяхте миналия валерията от миналата игра. Трябваше да използва Eviscerate за 7 мана и плюс това единствено на половината му потенциал от 2 демидж. И също така има високо HP, 5 атака. Готина карта. Като за 5 мана става. Ако трябва да избирам между Loatheb и Harrison Jones, задължително ще избера Loatheb. Sludge Belcher, Taunt, по-скоро 2 таунта. Отново Death Rattle за Undertaker-а. Да, никой не казва, че ще държи толкова много Undertaker, но ние сме дължни да опитаме. Плюс това, ако имаме Coint, мога го извадим на четвърти ход. И все пак Undertaker е труден за бутане и може да изчака един Sludge Belcher. Извадиш ли Sludge Belcher срещу
каквото и да било, той им коства страшно много да го бутнат. През това време ти мога да продължиш да си развиваш Undertaker и да наливаш страшно много демидж с него. И накрая Savannah Highmane. Ами... Също една страна е core карта, защото Board Control, много демидж, плюс това Death Rattle е уникален, връзва се с Undertaker и да, помага за лейтгейма, това е главното, защото все пак трябва и малко лейтгейм на това теста. И да, това е моят дек. Да, продължаваме с ранките. Също така много обичам да играя и Warlock, ще е един от мейновете ми. Фокусирал съм се върху Zulok, но все още не ми е готов. Джейна. Мейджовете са доста популярни. Аз също се кефа на един определен мейдж дек. Freeze мейджа, който включва вместо Pyroblast, включва легендарито на мейдж. Този дето дава Fireball на всяка твоя магия. Което е инсейн просто. И ето го комбото, за което говорих. Тук той е принуден да ми бутне Лепернова. Защото иначе... Това ли пък не? Да, това е лошото на мейджа, реално погледно, защото... Защото можеш за 2 мана да ти съсипа регейма. Да видим. Дано играе миньон, за да му го бутне. Ето отново Summoning порталите. Братле, но... Този твой приятел няма да живее. Трябва да ръшнем Джейната колкото се мога по-бързо. Затова ще атакувам всичко в лицето. Steady shot. Мисля, за днеска беше планувано да играем Dark Souls 2. Но ми дойде една брилянтна идея за дек от сорта на този, в който гледаме в момента. И си казахме, трябва да го пробваме на стрим. Добре, това беше грозно. Признавам. Ама не искам. Добре. Сега ще правим гимнастиката с фризинг трапа. Видим докъде ще стигне. Добре, това е лошо. Това е доста лошо. О, да. Доста лошо.
тук игра Savannah Highmane, за да може да си тръгне... Да си трейдне. О, не, стига. Ау. Добре, това беше перфектно за Snowcher. Ми. Той реално погледнато искаше да трейдне с това да ми бутне хъфъра, за да може Snowcher да ми трейдне Savannah Highmane. Добре, няма повече миньони. Тук солиден борд контрол, но пък и аз не отстъпвам. Добре. Тук съм задължен... Задължен ли съм? Не, трябва да го бутна. Това е страшно много демидж. Ще играем това, за да го принудим. Дали да кара да дронем. Един кил команд ще ни дойде прекрасно тук. О, спел демидж, не, само да ми вади... Всъщност някак го извади. Да, това е добре. О, страхотно. О, да, о, да. Повече от чудесно. Ще ми ревилне секрет и ще получа едно durability. Горкия Harvest Golem, всеки път той го отнася. Окей, имаме прекрасно durability в момента. О, мечта си за един кил команд в момента. Интересно, защото този меч няма секрети. 5 мана Harvest Golem. Стия. Ако няма някакъв масивен хил от сорта на антик хилбот, не го виждам. О, вземи си, брат. Дълъг вързията. Да, това имах пред за вебспинера. Просто играем King Crush. Всичко потреперва. И чао. Уникалният вебспинер. От так му правим и квестове. Прогрес. Като ги направим, ще отворя пак. Удан стаква страшно трудно. Особено ако е хенлок. Прекрасна ръка.
И сега очакваме втори King Crush. Но ама надали. Тук наблюдаваме Зулок. Оу. Като два бодигарда. Ай. Не, кой знае какво. Той като цяло не са, кой знае колко много. Готините карти, които могат ми се паднат. О да го накараш си трейн на Undertaker-а. Еми... Може би така. Не знам за какво тренах всъщност. Няма с колко бъв. Но може ми трейднах хина. Това може да игра само паяк и пасивка. Което пак не е зле. И да. The surrender is inferior. Квестовете. Трябват ми още 5, които... Трябваше стрим в NA. Като цяло там имам по-готини карти, обаче тук имам Нарсанас. Там още го правя. Рексар срещу Рексар. Много стадия был. Антон. Добър старт. Като цяло днес играя главно срещу Rush Hunter. Rush Hunter, паладини и така нататък. Само това. Да, все пак ще ми налее доста. Но пък имам два нима компании. Което не е никак зле. За 2 хода ме свали на 20. Ужасно. Само това? О, да! Revenge. Sweet Revenge. Ми кажа, че си изчеквал. Само това ли може? Ужас. Горкото.
О, втора миша, вземи си, брат. Време е да го иваннем. Сега сме равни. Между това е любимия ми борд. Той на Наксрамас. Тия две миши просто го съсипах. О, сега да ми влезне бухъл. Too good to be true. Така. Това е едно от най-лошите неща, които могат да ми се паднат. Предпочетох да си набъвкам Undertaker-а, вместо да играя Пол. Да, това Слъдж Белчер направо ми съсипа здравето. Чудесно, чудесно. Просто перфектно. Още една. Джейна! Така, връщаме ги. Не знам, но обаче Kill Command изобщо не ми се падал. До сега съм... Все в първата. Знам за вас, обаче на мен новия борд не ми харесва. Ето красивия опенинг и сега ако ми извади... What the fuck? Да, това се очакваше. Факър. Все пак може да го налееме. Seriously? Добре. Затова гледзвукът е толкова добра. Чистиш могли гейма. С една карта преднина съм. Две. Преди секрета. Тук се съмняваше да не е... това... Explosive Trap. What? Но в пак трябва да kill командвам. Писна ми. Ако оставам мейджа без карти, това е края. Той едва ли има чак толкова много миньони. Пък един съмънинг портал винаги се заслужава да се убие. Джиз. Бе, пич, аз съм хънтър.
съм направен да трейдвам с теб. Поне сме с две карти напред. Айде, чао. Ще ми бутне йетито. Уоу! Айде на лоуд хеба. Това е, че изкара повече карти от мене сега. Което не е хубаво. Не ми си искаше статка. И какво е сега? Втория кил команда и трябва да си предбе. А, да, фейс. Айде кой повече демича. Аз ще трейдвам с него, той ще трейда с мен. О? Девет, добре. Да, просто трябва да се падне бист. Ако може да е този ход. Абе, Undertaker не е точно това, което исках. Леле, бист и го ендвам. So close. О, не. О, не. Просто ми трябва един бист. Къде ще да? О, да! Какво по-прекрасно това? Да топ декнеш. О, да! Дек! Какво ще отворим? GVG. Ряр. О, златен барбар! Ей! Дай ми къв ми е ряра? О, 5. Хънтър. Тристо ниво прист. Тук кое съм? 37. Веней съм 55 Уарлок. С един страхотен хендлок. Това не е изцяло моето акаунт. О, да, Джейна. Добрия стар приятел Джейна. Той ще почне с коинта. Което не е изобщо зле. Защото няма да мога да ми бутне веб спинъра.
По-добре му набиеш едно демидж, колкото нищо. Не му си искаше да пасва. Такъв е живота. Следващия ход Animal Companion. Първи път му викам Beast Companion. For no reason at all. The silence is real. Лелк. Кой ще изкара ети? Злото. И аз смятам, че е перфектният таргет за фризване. Ние почваме да напредваме демиджа. Защото нямахме кой знае колко добър легейм. Изобщо добър. Да, по-добър от на гейната. Но пък. Да. И тук имахме лейснат коинт. О, да. Това ми хареса. Просто това пичера си ядоса. Добре. Това е доста добре. Дали ще пасне? О, да! Това е чудесно! Да, може да ръшвам фейс, но... Какъв е смисъл? След това може само съм. Да, всъщност ти трябваше да дора фейс. Но пак ще загубя 2 демидж. Ако исках да се сайленс на... Мана Лорн. Окей, въпред. Между другото не умираш от на едно. И сигурно е играл с карта, която ти дупликейтва джантите. Може да изкараш 8 джанта, 4 Mountain и 4 Molten. Да, вече може си джант да гънеш. Това е прекалено. Общо мога да сте 10 с двата си джанта. Ма, как я ги слушаш? Нямаш толкова място на борда. И тук решаваща игра. И ето мога остава за коинтна, да. Просто там е етито. Сега ще остави бола за... Сега не съм използвал на Unleash the Hunts. Може би ще го смена. О, бъди хендлок, моля. Си хендлок ще набия. Много може ще го набия кой хендлок.
Марфлероуч. Демон. Demon Fire. Да не си Demon Deck? Колебая се. О, да. Вероятно, че се използва Demon Fire. Ако няма втори. Но ако има втори, ще му съсипат Demon Deck, така че. По-добре да не го играм. По-добре поеме 4 демидж в лицето. Удар бомб екстра. I'm okay with it. Коинтнах Animal Companion, защото плана с Undertaker пропадна. Void Color. Yeti за теб. Да, ако има Doomguard, ще е много зле. Много. Floating Watcher. И това е зле. Ще го клоукне. Тук ще доръш. Той ще успее да ръшне повече. Не, си имаш панта, но... Нямам с какво да дилна на този лочо. Нямам с какво да се спра с него. Особено ако са два. Се надяваме на Мирикъл. Много трудно решение. Да, следващия ход би трябвало много убия. Ако топ дек на нещо готино. Следващия ход пада. О, не, тя. GG. Няма ансър на това. Аре на един флотинг, Watcher, окей, ама това. Рексар, яви. На миналия не му потърсим на това. Махам Шредъра. Не е най-добрата стартинг. Не е лошо. Web Spinner. Толкова рано не знам да ми трябваше. Нека да не ми трябва. Аркейн шот? За какво играеш Аркейн шот? Ще получи едно free durability, така не че.
По-добре го махна, няма си прецакам фризинг трапа за нищо. По-добре за той откуп. Каквото е било. Абе не почваме толкова хубаво. Те 4 демидж бяха малко излишни. Но пък мога да кажа, че и той не почва хубаво. А да речем изграден борт. 2 кил команд, 10 демидж. Солидно. Бе, това мога ми е дойде in hand. Савана Хаймейн. Кой ще ми извадиш? Добре. Аз съм навидам на такова. Да, Силванас просто ме разби. Ако не играят таунт, не го виждам. Дори и стант не го виждам. Два. О, да. GG. No. Thank you. Окей, ще трябва да хагнем до 12 ранг. До сега бия хънтрите пък, не знам. Не съм се падал срещу шаман. Druid Warrior. И прист. Добре, някакво ми трябва. Добре, това го оставам за Норчар клерика. Чудесна ръка просто. Прекрасно. Greetings! Окей. Прист, който е Зу. Интересно. Доста интересно. Изчелърт. Не пак на... Той някак се справи си ети. С това е лък да си използвам бола тук.
Това ще ми е ген на 5. Култист. Ста. Да, по-добре няма на какво си го използва култиста. Лорчар, клерик. Е, верно ли бе, бат? Днес само шити неща, освен King Crush ми се пазят. Какъв то дъб сте, бе? Ай го смениме. Пуснем Тиесто. Club life is the world we belong to. You changed my life. It's more than just a party. It's a way of life. It's about belonging to something That transcends age, race, color, or creed. Club life is a global community. We have a tribe. Да, ще го хилнем, бе. Пак. My life is club life. My life is club life. Да, смени малко. О, да, това е добро. Listen, listen. Yes, we're running well explicit inside the circuit. То преди си знае работата. Сега ще чуй с какво трейдне. Да, май избре за това. We call it the music, the music, the music, the music. Не е много лауд. Е така. Играта с това прища интересна. Но не трябва да се проточва, че ме бие. Да виж такъв контрол. О! Колко зле беше това. Искам се отърва от това. 103 HB бъв. Много бутна. Затова фризвам танто. Не, той това е просто епичният дрол. Новата ролплейс. Не трябва с какво му напраса. Не.
Не, аз не го ръмвам, това просто ми се падна. Ако някой пита. Не, бат. Някакво да направя повече. MGG. Имам как копче на това прист. Не. Ти ми разбиме. Скорчборн. Фен на Дота, може би? Е много хубаво. Е перфектно. Бага там музика. Не, бак. Зин. Днес ми се падат епични неща. Няма се издържи до седми ход. В топ борд контрол, бе, брат. Леле, дано няма полиморф, какво ще го изям. Леле. Трябва да трейдне малко демидж, плюс това да не оставим с малко карти. Отиваме! We're on the way to 7 mana. Още малко. Брат, това е някакъв много странен мейдж декс, който е дошъл за тук. Какво така стабилно си ме фейсва? Това е най-резонният плей, който мога да направя. Следващия ход Савана Хаймейн. Добре, как се бута това? О, благодаря. О, благодаря. Благодаря.
Тогава ще пусна тялото на метеора. Някакво от дънъба минахме на... Linkin Park. Много ми е силно. Тук ще има полемък 100%. Не е толкова зле. Абсолютно не е зле. Изобщо не е зле. Бум. И това беше половин ход слава за Годзилата. Това е много annoying. Something needs tickering. О май гад. Give me a face. Ей, какво е това, бе? Сега тук ще трейдне това. Или не? Ос. Thank God. Това не го бях виждал. What? Jeeves! Трейдне това. Пасивка. Тоя. То сега ще ми бутна едно. 5, 7. Ще ме бие. Нямам литъл. Това е лошо. Обясня. Леле, ако извада бухъл. Само да извада бухъл. Защото е много гриди копането. Извади бухъл, моля те, моля. Бухъл. Или кил команд. Леос хеп баш не ми трябва. Да го виж как ти оцелява на 3. Priceless. Не върза. Че ми спадна лоуд. Only the mighty.